преди 70 години, тук започва една история. История за знание, приятелство и поколения, които растат заедно. Днес празнуваме не просто годишнина. Празнуваме духа на Пето училище. Мястото, което оставя следа в сърцата на малки и големи. Минават десетилетия, но има места, които никога не напускат сърцето. Има звуци, които помним цял живот. Един звънец, една врата, едни стъпала и всичко започва от начало. Днес, години по-късно, те се връщат, възпитаници на Пето училище. С ръце стиснали стари снимки, с гласове тихо си припомнят имена, случки, усмивки. Посреща ги същия класен ръководител, човекът, който някога е посрещал децата с грижа, а днес ги прегръща като приятели. Училището е същото, но пълно с история. По стените стативи са снимки от едно време, а във въздуха спомени, толкова живи, че човек може да ги докосне. Всяка снимка – парченце от миналото. Всеки поглед – благодарност. Това не е просто юбилей. Това е среща с младостта, с учителите, с първите уроци и първите мечти. Това е Пето училище. Мястото, където времето спира, за да си припомним кои сме. Днес новото поколение задава въпросите. Какво помнят? Какво са научили? И какво носят в сърцето си от своето училище? Здравейте, добре дошли. Днес моето вашето училище прави 70 години. Бих желала да ви задам няколко въпроса, които да ви върнат времето назад и да усетите отново тръпката, която е била, и да си припомните и да останете с един още по-добър спомен. Добре, радвам се. Кой випуск сте и кой ви бил класен? Ами аз завърших през вече далечната 2007 година, така че съм випуск 2007 и класът ми беше господин Михаил Михов, преподавател по история в Пето СУ Петко Корачо Славейков. По-настоящем той все още работи в училище. Казвам се Цветанка Игнатова. Здравейте, казвам се Николай Неделков. Казвам се Анна Христова Елевицка. Казвам се Георги Панайотов. Казвам се Георги Станимиров Танев. Казвам се Стела Маринова. Аз съм Елена. Кали Костов съм. Казвам се Валентин Георгиев. Випуск 1975 съм завършила тогава. Бях начален учител в Пето средно училище Петко Корачо Славейков близо 7 години. Започнал съм да уча в Пето училище през 1995 година, като останах тук до 2002. След това продължих в същата сграда, но в другото училище на последния етаж. Ние сме 3 поколения всъщност, които сме учили в училище. Моя баща, аз и моя син, който сега завършва 4-ти клас. Първият ми класен ръководител беше госпожа Варадинова, това и беше и първия клас на нея, като с това ми е най-хубавия спомен, защото общо взето никой не искаше при госпожа Варадинова, накрая стана така, че ние бяхме най-добрия клас. Съм 92-и випуск. Моя класен ръководител беше Здравка Стоянова. Аз съм Ела Панайотова, в момента съм 9-я клас и класната ми в момента е госпожа Росица Богословова. Випуск завърших 91 година. Беше уникално, беше удобно. Казвам Ивана, 8-ми клас съм и ми е преподавател госпожа Стоименова. Аз съм първия випуск, който завърши това училище 76-та година. Напуснала съм Пето училище 1990 година. Класен ръководител ми беше Йорданка Недева, начален етап, и след това Елка Илиев. Класен ръководител Станислав Велчев, 89-та,
1997 година. Тогава завърших. Випуск 89-та година съм завършил. Класен ръководител беше госпожа Стефанова, учителка по химия. Когато избрах пето училище през 2003 година, това беше единственият ми избор. В тогавашното кандидатстване аз избрах да уча само тук по първо единствено желание. В момента по-настоящем съм учител в две пернишки училища, едното от което е пето училище, като преподавам физика и астрономия в училището в момента. И се гордея с факта, нали, че мога да деля професията си с колеги, които преди това са били мои учители. През цялото време ли сте искал това да правите? Или много по-късно се е породило това желание във вас? Детската ми мечта беше да стана учител. Вкъщи аз съм много такъв човек, който си пази много неща от детството. Имам един лексикон, в който пише, че мечтата ми е да стана учител. И само това, както ми е било единственото желание да уча в пето, така и единственото желание ми е да бъда учител. Исках да бъда учител по география. Вдъхновение получих от тогава госпожа Боряна Йорданова, която по-настоящем в момента е директор на училището. Тя ме вдъхнови да стана учител по география, но в последствие смених своето поприще като учител по химия и физика. Това съм завършил и по-настоящем ви казах, че работя като учител по физика. Първо си спомням много добре другарката Раденкова. По това време беше другарката. Тя беше в детската градина моя учител и тя ми остана в сърцето тази жена. После класната ми от пети клас. Другарката Косарова, тя беше учител по география и беше до 8 клас класен учител. Те са ми любимите учители. Много се радвам. Ти намираш ли приятели в твоя клас и в училището, дори по-малки от теб или по-големи? Да, в класа всички сме приятели и госпожите казват много често, че сме много задружени. Ученик беше 50 годишнината на пето. Тогавашният президент Георги Първанов е наш възпитаник. Той дойде тук с цялата му охрана и ние сме били 9 или 10 клас и стоиш и гледаш облечени хора в черни костюми с слушалки. Виждаш президента на Република България, една от най-представителните фигури в държавата, на една ръка разстояние от теб, а ти си просто дете в училище, което се ръкува с президента, нали? Има много моменти, но те просто са неизброими. Чисто емоционално, смятате ли, че силно се обвързва един ученик, когато сега се върнете тук отново? Припомните ли си някакви неща, които сте правили, моментите, които сте имали тук? При положение, че доста често посещавам училището, ние живеем в този квартал и детето вече 4 години учи тук. Идвал съм често в сградата, но за първи път ми направи впечатление, че стаята, в която той учи, е негова класна стая, беше и същата стая беше моята класна стая до четвърти. И днес реално се сетих. Идвайки насам, изпитвах едно много странно чувство, което значи, не ме викат с мама и тата да дойда в училище, защото съм направил някаква белях. Не ме вика и госпожа Захарева, защото миналата година моят син завърши тук и се налагаше от време на време да ми давам някакви обяснения. Но също това чувство, което стои вътре в теб, много се радвам, че днес бях по друг повод тук. Да. Не търсихме виновни за нищо. Разбирам, че оставате днес с много добри впечатления от днешния ден. Много съм доволен. Един хубав ден. А също, какво чувствате, когато се връщате тук отново? Много ми е мило. Много ми е мило и аз много така ще настоявам и моето дете да продължи тук, да завърши тук. Какъв съвет вие бихте дала към учители, ученици и родители? Съответно и ти какъв съвет би дал към своите съученици и учители и родители? Какъв съвет? Родителите да бъдат родители, а не приятели на децата си. Но се различава. И родител и учител в една посока. Съвета ми към учениците ми е да бъдем най-вече заедно, да не се делим, да си помагаме и най-вече да не се караме. На колегите да продължават да работят като екип. Заедно,
естествено да продължават да взаимодействат с родителите, за учениците да бъдат толерантни повече, може би, и да бъдат разумни. Те много знаят, те са новото поколение, технологиите ни учат вече, дори и ние, учителите, използваме технологиите, но да не забравят човешките взаимоотношения. Не само чрез технологиите, а по-скоро в контакта. Днешната обстановка съвкупно може да бъде променена, когато учителите и родителите мислят по един и същи начин. И децата, те да не бързат да порастват. Сегашното поколение момичета, момчета бързат да порастат. Значи 14-15 годишните искат да бъдат като 25, като 30 годишните, а не трябва така. Когато се осъзнае това нещо, нещата се случват много по-добре. Детето си е дете, младежът си младеж, по-големи и така нататък. Работи за всяка. Така че стига да искате, светът е отворен, всичко е пред вас и можете да постигнете много. От тук започват пътищата на знанието. Всяка стъпка в пето училище е устрем към бъдещето. Погледнати от високо, сме още по-силни, защото сме заедно. Тук растем, мечтаем и летим.